Здравейте отново, скъпи приятели, с поредната порция въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Самуил Иванов пита дали има шанс Пьер Гасли да се завърне отново в отбора на Red Bull, титулярния тим на Red Bull, след като прекара половин сезон през миналата година в отбора на Торо Росо, който вече се казва Алфа Таури. Мисля си, че при всички случаи има огромен шанс Пьер Гасли да се върне отново в отбора на Red Bull, ако запази формата, която имаше в последните няколко състезания от 2019 година. Демонстрира изключителна скорост, изключителен усет към настройването на автомобила, към работата на колата на Торо Росо. Нещо, което обаче не успяваше да направи в Red Bull. В Red Bull не бяха доволни от това, че той не успява изобщо да е близо до Макс Верстапен, че се огъва под тежестта на напрежението, което неминуемо съпътства работата на един пилот в топ тим, какъвто е Red Bull. Но си мисля, че възможност за Гасли отново да се върне в големи отбор съществува. Много зависи, естествено, от неговото собствено представяне. Ако покаже зрялост, ако всеки човек, крайна сметка, се развива, променя се, става по-силен. Ако демонстрира на шефовете на отбора, че онова, което му е липсало през първата половина 2019 година, вече е наличност като сила, като начин на работа дори с отбора, е на лице, може да получи втори шанс, особено ако, не дай Боже, се случи нещо или с Алекс Албон, или с Макс Верстапен, ако изобщо цялата картина в формулата се промени. Нищо не е, как да кажа, нищо не е напълно свършило за него до момента, докато наистина той има потенциални възможности да промени картината. За мнозина, примерно, картината на Дани Квиат, кариерата му беше абсолютно приключила. Всичко беше черно в един определен момент, но отново получи шанс, извикаха го и направи едни не лоши състезания също през миналата година. Много са вариантите, много, много опции има, при които той би могъл също така да премине. Ако, примерно, Алекс Албон направи още един феноменален сезон, какъвто и да е той като формат, като брой състезания през тази, през следващата година, и съвсем условно казвам, бъде поискан от Мерцедес, позицията ще се освободи, така че това също е вариант. Просто много, много опции има човек. Във Формула 1 не трябва в нито един ден да пропуска възможностите, които има пред него, и тя да бъде готов за тях. Тя непрекъснато да тренира и психически, и физически, да бъде в топ кондиция, за да вземе възможността, която ще се открие пред него. Мисля, че Гасли пропусна първия си шанс, но това не значи, че няма да има втори. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.